И какво става, хора? Как сте днес? Добре ли сте? Зле ли сте? И аз съм Божи и вие гледате Божи и Макси влогове. Ти си Макс. Да, аз съм Макс. Хайде да почваме да събираме дърво и всякакви такива работи, защото... Се стъмва, както виждате. И нека ви обясня. От тук нататък няма да качваме само влогове и ще сме... ще посваме повече видеа ще качваме, защото през повечето време не сме заедно, защото той живее във Варна. И ще има по-често гейминг видеа, което е много яко също. И да, ще играем през... сигурно най-често ще качваме видеа за Майнкрафт, която ни е на двамата любимата игра, нали Макс? Макс! Съм искам на GTA, ама... Да. Ама аз ги меня. Понякога повече ми е любима Майнкрафт, понякога повече това. Събирай тия простоти, защото нали за да си припием работи. Между другото, хора с този скин ми е толкова странно, защото в момента сама съм с един друг скин. И в принцип играя с един друг изцялен. Да. Това ми е доста странно. Днеска ще оцеляваме и ще има няколко части, докато не победим играта и Ender Dragon, защото аз между другото никога не съм бил Майнкрафт. Между другото... Ало? Ало, да. Окей, исках да кажа, че ние може да продължим оцеляването и след това. Да, може да правим... Не, ние ще правим всякакви вид видеа на Майнкрафт. Дали е оцеляване, дали е някакъв чалендж, дали е... Може и модове, Да, някакви модове може да тестваме. Абе, ще има хиляди възможности, хора, така че трябва ни храна. Аз вече съм много гладен и видях крипър. Това не трябва. И сега... О, има спайдър джоки. Е там. Какво има? Скелет върху това. Да. Ако се чудите защо не ги знам тия работи, просто аз не съм толкова по английските глупости. Да, той много не говори английски. Почти изобщо. Тия спайдър джоки, молки... Не са моите нещо. Но имаше някъде прасета, ще отида ти взема храна. Тя си направи... И ще си направи един меч. Прасета... Да бе брат, точно. Значи крипъра ще пази прасето. Чух крипър, брат. Добре ли си? Да, добре. Да бе, аз. Той се зави. Айде взимай храна. Но не знам тия тъпи контроли, аз съм свикнал да играя на Bedrock. Между другото, цял живот играя на Bedrock Minecraft. И от скоро време, от няколко месеца игра на компютър, обаче не съм още напълно свикнал. По принцип играя с шейдери, обаче много лаги. Лисичка, брат, знаеш ли какво? В този сървър, в почти всички порети, понеже, приятели, едно от любимите ми животни е лисица и всеки епизод ще си взимам лисица като домашен любимец, вместо куче или нещо. Ти може да ги взимаш домашни любимци? Да, трябва ги тия sweet berries ядат. Нали знаеш какво са sweet berries? Тия сладките... Ти ги има в точно това баям. Да, в точно това баям ги има. Трябва да ям много успешно. Аз трябва да ям нич, защото съм гладен, защото и съм гладен, и съм... Мен ми липсва 4 сърца и 4 путчета. Кефи ли ви? Моя скина си го направих, много ме кефи. Шит. Макс. Пич. Чакай, идвам да си няма нещата. Няма да ги взем. Не. Правя си! Исках да си служа, да си направя печка и... Тук имаш един меч. Тук имаш един меч. Да не си ли взел меча? Другото, да знам с... Аз играя с меч. Играя с... прасе. Още едно. Умри! Поне пържуните за това. А ти ли ми взе прасето? А ти ли ми взе меча, малекъв съм? Не. Върни ми меча. Ето ти... Дадох... Аз ти го взех, за да ти го дам. Трябва ми храна обаче. Добре, виж какво ще направим. Ела при мен. Колипката. Айде, бързо. По-бързо. Айде, слагай. Да не гърмят крипър, бе, човек. Служи печка, крафтинг тейбъл.
Мале, от тия крипъри са напълно... Аз нямам кобълстон. Нямам камък, нямам кобълстон, за да направя печка. 11 камък ще ми стигне за... Мале, брат, краката ти приличаха на крипъри, като излизах. Верно ли? О, верно. Да, виж. Между другото, това трябва да са такива... като милитари. Така, слагам такова, готово. Вече имаме и... Yes. Аз тук ще изляза. Махнах печката, ти се оттам. Добре, дай ми храна малко. Ето ти за тебе, че мен не ми трябва толкова. Добре. Благодаря. Това е по-добре. Ти си я взе, буквално си я взе, аз не можах да я взема. Че аз трябва да ям. Окей. Супер. Сега ще се хилна най-накрая. Какво е това, бе? Кое бе? Смолкър. Има ендърмен зад нас. Уй! Видях го. Чай, знаеш това ще го убия. Окей. Брат, има крипър отвън, който може да се качи. О, не. Ама ти убили ендърмена? Не, сега ще го убия. Трябва ми обаче малко камъни трябва, защото трябва да си направят каменни оръжия и... Крипъра ме видя. Ела. Аз ще го разведа малко. Ох! Още един крипър, не бе! Ох! Ударих ендърмена. Ох, това ма виде. Няма... Ендър перла, даде ли? Не. Той е беден. Абе, брат, ти верно ли имаш такъв меч? Имам само дървени. Айде да търсим село. Добре, изчакай малко. Имам тук храна. Имаш храна. Да, аз ще... Тия крака трябва да ги промени, защото вече за втори път ме стреснаха. Няма да ги промени, изглеждат яко. Ще с листата. Добре, това път помислих крипъра за тебе. Добре, gunpowder, имай да не бъде. Взимай працета, взимай го. Чакай да се разделим храната. Съжалявам. Ти колко храна имаш? Колко храна имаш? 6. Значи... Няма да я разделяме. Добре, айде да ходим да търсим село. Добре, тук ни беше спална. Аз мисля, че хубава идея да тръгнем натам напред. Че виж, тук са полянките. Зомби? Не, то ще влезе и ще живее. Брат. Няма да живееш, ще гориш. Искам да си направиш столни инструменти, защото сега много спостоят. Защо не умира, бе? Ами, защото е във вода, май умират по-бавно, като са във вода. Или просто аз си го измислих това. Това не е вярно. Да, начин си го измислих. На мен ми трябват каменни инструменти, цампанти, стон, тулс. Добре, чакай малко. Помислих, че това е савана. Тук ще убия някаква гаренца. Ти обичаш ли савани? Ти обичаш ли саваните? Аз обичам савани. Не, дървото не ми харесва. Мен много ми харесва акацията. Зависи как е. Бреза ми харесва за отвънка. Самите гори ме кефят, обаче дървото е ужасно. Тук взех коза да имам седло да си направя. В рендър разстоянието ми е много зле. Копър! Ще го взема за всеки случай. Буквално... Не целият, вземи 3. Ма той има малко, аз ще взема първо... камъни. Тук го брат, тук е прекрасно. Лапис! Лапис, много лапис. Което не е важно. Аз искам да отседнем тука. Тук е готино, мен ме кефи този байон. Кол. Голяма пещера. Аз не съм я видял. С лава.
Ела при мен, ела при мен. Да го оставя чакай. на някакво вълче. Между другото, ако се чудите и да не питате, ако го изобщо включим в коментарите, да знаете, той само ще снима от неговото лице, ще виждате всичко, аз няма да снимам. Добре, моля, ела с мен да ти покажа нещо. Чай си взема 2 ки. Това е доста голяма рядкост. Тук, нали знаеш, има едни горички с много цветя. Тук има такава. Добре. С много цветя, което е рядкост. Ай си направим подземна база като тука. Аз ще изкопая малко. Като 7. Като Х7. Така ще го кажа, че да не ни копирайт над видеото. Да. Аз ще отида горе на планината да видиш тук е обая ми. Има много голяма вероятност да има селище. Какво? Три овце. Мислих, че намери нещо. Как искаш? Аз искаш ли да такова? Да правим то, че дето, например, сега имаме 3 вълна и, например, нямаме легло за двамата, обаче аз като легна ти можеш да спиш. Да го правим то, той е като чит. Чак чит, не, ама не. Аз искам да вечер, защото може да вземем някакви хубави работи. На тебе, което е любимото месо, защото на мен ми е това кравешкото, въпреки че това е второто, което дава най-много хелт. Просто повече ма кеф. Телешкото? Да. Мен телешкото най ми харесва, но на второ място ми е пилешкото. Още 3 овце, брат, имаме залегла. О, супер. На първо ми е пилешкото. О, не, тук има водна пещера. Добре. Абе, нищо не е. Какво беше това? Падна ми гравъл. Добре, тук мисля, че хора, вижте. Това е много хубаво място за къща. Тук ще го направим, ще го украсим. Аз съм най-добрият архитект, хора, така че очаквайте хубави работи само от мен. Тук не бях почвал да правя само такива подземни бази, както... Аз в момента правя подземна база. Това е с 4 стаи. 4 стаи. Това като на... ХД. По 7. Чай малко да го измисля сега. Трябва ни вода. Влезе водата. Добре, че нямаме торчове да ги измлати. Да ги измете. Аз тук си вземам кол да си направя торчове. От има. Аз намерих пещера доста големичка. Между другото, в серверите вече са добавили долу при XP тук е нещо като компас за намиране на хора, което е много добро. Това е едно от най-добрите неща, които са... Добре. Какъв акъл? Какво? What the? Какво стана? Аз за малко ще спра игра, защото... Какво? Не спирам и чай малко. Трябва да си изтегля един ресурс пак, който аз го нямам. Не ти трябва сега, бе. Прав си, нямам. Човек, не ти трябва сега, не си губи времето. Няма. Снимаме! Стига съм... Така, тази стая ще я разширя малко. Мисля, че това е достатъчно. Всъщност още една стена ще издълбая. Това много добре. Искаш ли да... ще направим базата дървена, защото не ми харесва така много каменна. Повечето работи, нали, ще са камени, ама няма да е... Да знаеш ти... Аз ще търся айрон и работи и такива. То аз това правя. Между другото, това ще го махна. Аз мислех, че строиш нещо. Не, копая и ще почна да строя и да...
обновявам базата и да я направя съвършена и най-хубава. По-хубава от всякога. Само дето нямаме... трябва да си направим стъкло за тавана. Да. Аз ще взема пясък и ще направя стъкло. Че аз тук ще взема това копър. Обаче много ме дразни, че нямам текстчер пак, защото понякога ме мързи, като се апдейтва всичко, да правя наново, да ми е свързано стъклата, да са ми свързани, защото това е едно от най-яките текстчер пакове. Ето това не са текстчер пакове, това са Optifine. Да, Optifine пак е мод, не е от оригиналната майка. Трябваше така да го направят самата оригинал. Направо... Да, вярно е. Просто вас трябваше ли да направят там плод, които вече притежават Майнкрафт, трябваше ли да направят свързани стъкла, както на Optifine, на други ресурс пакове? Чакай малко. Какво друго? Това е достатъчно. Някои от вас сигурно си викат, много си бавен с мишката, кое прави сте. Не съм свикнал да върша бърза работа. Добре, отивам бързо за пясък, защото се стъмнява. Имаш ли легла? Къде си? Аз съм под земята. Чакай малко, че са бие с един крипър и е на живот и смърт. Добре, го. Аз ти чувам от микрофона. Какво? Не! Чакай бе, аз какво правя? Смени ли? Макс, смени ли са звука като... Само аз ли си го мисля това или просто са сменили звука, когато копаеш пясък? Не съм сигурен, не съм копал пясък от доста време. Сменили са го. Стъмнява се, човек, ще изгубим базата, ако не се появи скоро, трябва ни легла. Добре, изчакай малко. Мен ми трябва... Първо! Няма крафтинг. Не имам крафтинг тейбъл, днес направя... Не, просто ела при мене, аз имам крафтинг тейбъл. При мен това не ми трябва в момента. Да. Трябват ми две легла, бе, брат, трябва да си направя кирка. Защото няма... имам видео с така лосно. Трябва ми кирка, защото нямам. Трябва да изляза на повърхността. Ляво, дясно, Добре, мисля, че имам достатъчно пясък. 46. Нали един пясък се равнява на един блок стъкло? Добре, значи това е предостатъчно. Имаме и басейн. Направо модерна работа. Тук свети, аз мога просто да направя врата и да изчакаме... Какво? Не бе, аз съм... супер, врата. Честно, трябва 100%... Добре. Първо си сложа работите. Отивам... тук ще сложа често. Най-мрака трябва да излизам от пещери, защото сега трябва да копая нагоре, после да слагам блокове под мен. Аз влизам в пещери по по-полегат начин, не право надолу, а примерно един блок пред мен, един блок надолу. Така ми е по-харесва. Трябва да го измислим как ще направим тази къща, защото малко... Как ще се влиза... И мисля, това да ни е основната къща на сървъра. Основната база. База, добре. Аз ще да направя от моите къщи, помниш с уния. Не се брои много като къща. С уния покриве. Уния... острите? Да. Да, тази, която правиш е с плосък покрив, с покрит стъкло. Да бе, знам, тя е в земята тази къща. Ще се направя нови инструменти. Добре. Да се сложа това.
трябва да си направя една кирка, за да учим, защото тази стон кирка едва м копая. Те понякога стряска ли те звука, като се щупи инструмент, кирка на нещо? Да. Да, понякога. Ако не съм знал на колко изхабена е кирката, да, ама сега видях и ме стрес. Не, изчакай, добре, напътсах мисля, че да изляза, обаче тук има айрон на високо, аз знам поне от огромните птици и мисля, че е 8, така че ще го взема. Как ли ми се щупи кирката, бе, брат? Не знам, бе, брат. Добре, първо, преди следващия ден, ще направя малка Още една арка. кирка. Тък му като че копая... А така, сега никой няма влезе. Трябва да си взема. Crafting table. Нали ви харесва, хора? Това ми е моята база. Най-хубавата, най-оригинална, най-естетична, най-модерна. Добре, много е малка, но е тук отгоре също ще го ползваме. Аз ще оставя работите в честа. Добре, има паяк пред мене. Пред вратата ли е? Чувам го май над... Вече на дърт, вече съм на дърт. Хайде бе. Гразблок, най-накрая. Добре, идвам към тебе. О, аз ще виждам... Май... Изчакай малко. Ще да е много по-яко, ако и виждахме и твоята гледна точка, ама... Ще поработим на това. Виждам ти юзернейма, аз ще изляза. Ама ти сигурно ми... Да, ти го видя. Няма да е това, което в момента виждаш. Ще апгрейдна базата 100%. Но за сега си е достатъчно добре. Дай бързо. Брат, какво е това, бе? О! Макс! Какво е това? Защо сложи... Просто спи. Има монстъри. Има монстъри близко. Защо съм двама? Макс! Взех ти всичко. Верно ли зомби вълби? Не знае какво имаш, ама ще сложа работите, които подозирам, че не са мои в честа. Това не е мое, това не е мое. Обаче ще се ги делим, ще се ги делим. Аз искам да взема и това. И тъй така, аз ще спа. О, меч, благодаря, не беше мой. Не, аз имам 3 още. Sweet dreams don't age. Добре, трябва да разместим леглата, защото изглежда много зле. Ще запаля пясъка. Си мислих такава, дето отгоре ще е стъкла, брат. Ще видиш после какво съм измислил. Не мисли май айрона, защото на мен ми трябва повече. Трябва ми общо 5. Няма ти го взимам. Вече имам 3, трябва ми 5, за да се направя меч и кирка. Добре, вече имам 3. Добре, аз тук ще е такова. Имам стол. Вземи кабел столна да си направи инструменти. Аз ли бе? Да! Аз имам много инструменти, ама дай още ще си направя. Имам 2 каменни кирки, 2 каменни меча, една брадва. И ще си оставя. Знаеш какво, ще си взема една за всеки случай, тия инструменти тук си ги пазя, смисъл, да. Добре, аз ще правя екстериора. Ще знаеш, че между другото много грозно изглежда, но много е грозно. Ще копая отгоре надолу, за да направя някакви... Improvements! Ще взема и 6 айрон в мен за всеки случай, защото не трябва да го искам да си взема. Красвам че го направя, защото... Нали аз ще копая и ви трябва да... Често ли ме трябва да моля? Брат, имаме един от най-трудно... Имаме доста рядък предмет, виж. Какво? На survival е рядко да имаш гръцблок. О майко, аз дори не
Какво? Това е много... Чай, не, дори как сме го взели, бе? Ами крипър. Да. Единствения вариант е крипър. Крипър, да. Значи... Оставям го, защото е ценно. Това със силкът може да излезе само. Да, обаче виж, крипъра най-често дропва дърт блокове, когато избухне някъде с град блок. Така че... Ама от крипър, така ли? Но работи свършват адски бързо за печенето. Листата ли, бе? Ами те бяха 64. Не бе, аз съм се объркал. Аз тук си взимам храна, защото ми трябва. Това втория етаж ли да го направи или просто отгоре да е стъкло? Знаеш какво? Може... Така ли? Не. И тук отгоре да е стъкло. Аз ще е малко по-различна идеята ми. Отгоре, виж, може да е къща и това отдолу да е подземен етаж. Съгласен, може отгоре аз да си направя моето. Добре, и отдолу аз ще живея, отгоре ти ще живееш и... Или просто си делим. Ще го направим отгоре къща и отдолу това, което имаме в момента, ще е долния етаж. Добре, аз имам да търся работа. Кой ти звъни, бе? Чакаме. Сега това ще го чуваме много време. Добре, хора, Макс си говори. Макс мютни се между... Да, той се мютна. Добре, ние са с вас ще ходим да събираме необходими материали. Примерно... Ще взема някои цветя, за да... Добре, за какво ми е бяло сега? За да отцветяваме... Да, оранжево ми е любимия цвят. Така че ще си направя леглото оранжево. Червено, което е най-хубавият цвят за легло на Майнкрафт. Също ще го вземем, защото Макси, нали, той обича най-много червените легла. За прекъсването. Джидаре, остава съм ти тук храна да имаш някаква, просто. Ти какво ще правиш? Така че аз тръгвам за това, за някаква пещера отново. Добре, ама и аз мислех да... Добре, не. Аз само отидох да взема цветя. Само да взема още малко цветя. Розовки. Моите къща аз искам да е моите къща искам да е тя гора, защото е муцка-пуцка. Ама нашата къща за сега е хубава. Да, ама в тази искам да е тя гора. Не знам, защо взимам толкова много цветя. Рибки. Тия храстите, де цветят, тия новите, нали искаш от тях? Не, остай. Но аз ще ги взема за всеки случай. Добре, аз тук си взех някакво. Добре, аз отивам в някоя пещера за айрон. Тук на тази пещера, например. Маля, много съм тъп. Майко мила, че ще стоя с дъжд. Имам много лава да не падна в нея. И така... Добре, днеска за това видео ще направим някои неща за още малко за първия етаж. Най-долния етаж, де. Да, но още е рано да работим по това. Да, за сега ще направя само дървения таван, което ще е на горния етаж пода. Между другото е в момента да е супер напрегна, защото се строя до лава. Значи... Измъквах се. Добре, аз ще сме... следващия епизод ще правим много други промени, така че... Това е само първа част. Ето го тавана, най-хуя таван. Добре, това ще го... Да. Това ще го смена, защото ми е грозно. Ето така. Добре, тази вода много ме дразни. Как се крафтва? Едва ли ще успеем? Нямаме необходимите материали да крафтнем. Какво? Как се крафтваше това, бе, гъба?
което сигурно е много трудно. Със сигурност няма... Със сигурност... Не знам как се крафтва. Няма материал. Начин да се крафне гъба. Опа, за какво? Тайна чипка е толкова по-хубаво. Добре, аз тук ще... Имат спорт, толкова по-лесно щеш да ми е. С кое? С Optifine? Копаенето. Спорча ти дава повече лапис, повече колкото копаеш. Ага. Може като вземеш едно да се паднат две. Добре, така ми харесва. Добре, хора, слушайте ме сега. Тук имам идея. Ще направим малка като ферма. Тук ще... Това е перфектно място. Какво намери? Това ще е перфектно място за... Има диаманти, обаче са високо и трябва да ги взема. О май гаш, brothers! Добре, вижте хора, виждате ли ето тази малка част? Това ще направим ферма. И тази малка ферма ще... О, взе ли ги? Взе диаманти. Взе диаманти. Има и доста айрон, обаче той също... Още в първи епизод диаманти, това е доста добро постижение. Добре. Доста найс. Да знаете, че ние в този сервер може понякога да играем извън кадър, защото не винаги имаме възможност да снимаме. Да, но пак ще имаме възможност да играем. Но няма да правим такива големи промени все пак. Най-интересните части ще ги снимаме. По къщата може някои малки промени. Да, но повечето работи, най-интересните работи ще ги снимаме. Добре, вижте хора, тук си направих като... Чакайте. Така. Тук отгоре ще го ползваме за ферма. Пичам 26 айрон. Найс. О, и злато има даже. Това е готино. Златото го вземам, защото Видяхте ли го това, бе? Вижте какви модерни стълби, вижте каква технология, гледайте. 1, 2, 3. Направо това си заслужава. Добре, стъмва се, което не е зле вече, защото имаме... Между другото, хора, искам, аз мисля да ви покажем един друг сървър, който всъщност той не е точно мой, но аз съм строил доста работи в него и може да ви го покажем и на вас, защото той е интересен. На Creative в принцип. Да, но ще е в друга поредица от Minecraft видеята. Да. Тук ще си... мисля, че малко още да го разширя. И ще засаждаме жито, моркови. Обаче откъде да вземем... откъде се взимаше семки за моркови? Семки? Семки за моркови. Нямаме, трябва да си семки за моркови. Може да се падне от зомби. Да, добре, значи сега ще се бия. Бой за семките, хора. Добре, това не ми харесва, тук този. Вижте как гадно се слива. Ето. Вижте, понеже аз съм... Ето. Колко диаманти. Това е само първи епизод и вече имаме много диаманти. Сигурно, на баш, че са около 5 имаш. Колко имам според тебе? 5. 10. Верно ли? Да! Имаме за двамата за кирка. Добре, всъщност ще оставя работите, най-важните неща в честа и необходимите неща за бой. Сега ще се бия. Добре, олеле. Ама това е много рядко, това може би трябва да биеш 300 зомбита на едно ще даде. Хора, вече имам 14 диаманта. 14 диаманта, браво на тебе. Че ти имам за броня фул.
Ей, маняк! О, не! Хора, мъртъв съм. Аз защо толкова съм зле да се бия с скели? Два са, 3 са, 4 са, 5 са. Кой ми трябва... Оу, не са столицата. Коста, маняк. Коста, бате. Само Макс май чух такова. Желе, слайм. Мисля, че има слайм. Те са доста рядки в... Вече имам 18 диаманта, брадърс. Трябва да си ги споделим, нали знаеш? Да, знам. Макс, забелязал ли си, хора са и слушате. Винаги когато играя с Макс, някакви много рядки работи се случват. Примерно, оня ден направихме нов сървър, намерихме най-богатото село. Буквално имаше колко диаманта? 6 Един имаше първо 2 блаксмита и в единия имаше 6 диаманта, айрон меч, айрон бутушки, хляб и някакви подобни опи работиш. И си направихме къща с най-необходимите неща, която ни върши най-хубавата работа. За по-малко от сигурно 20 минути. А ние това го мъчим от половин час. Но това много хубаво ще се получи. Не изглежда много добре, но... Така, аз ще спа. И Макс, айде, прибирай се. Да спим? Да, да спим. О май гад, диаманти. Пак ли бе? Да! Какво се случва? 4 са! Майка 4! Тоест 8! 8 са! Майко! Boys and girls! Ние сме богати! Още в първи епизод ще сме full diamond. Аз съм full diamond. Добре, почти двамата. Да, поне аз ще имам някаква Ти си част. full iron, защото имам почти... Колко айрон? Аз имам 44 айрон. Да бе. Още май пак са 8! Не, аз идвам. Добре. Той някъде на близо. 8 са! Къде си? Къде отида локейтър, бара? Копая на начина на един ютубър. Къде си? Ютубър, още диаманти! Какво? Макс, това е много... Хора, това е много тъпо, че той не може да снима, защото можеше да се вижда всичко. Чакай, май не сме два. Имам 36 диаманта, излизам на пол. Макс, айде излизай и в следващия епизод ще ме заведеш където намираш всички диаманти в тази твоята пещера и ще търсим за... Това е на нивото на диамантите. Правиш го на нивото. Копая, аз не ходя в пещери. Ага. Добре, хора, ще се видим след малко, като се кача. Да, той се качва. Да. Сега ще отцвета моето легло в любимия ми цвят оранжево. Добре, хора, ще видим след малко, като вече съм се качил, защото съм на Deep Slate и след малко. Чак на Deep Slate? Да! Окей. One eternity later. Хора, са Макси най-накрая се връща, надявам се. Ето, да. Да, близо съм вече, синята точка е горе. Ето е базата. Най-накрая, хора, толкова... Добре, хора, доста работи събрах. Да, наистина. Аз се чуда колко... Добре, виждам диаманта. Не ги мятай. И ще разберем в следващия епизод колко диаманта е събрал този човек. Нали? Да. И благодаря ви, че гледахте. Чакайте. Вижте, аз приличам на някаква мутра. Чайте, вижте. Аз приличам на някаква мутра. Буквално, брат. Но си купиш Ферари, Ламборджини, някаква луксозно имение в Дубай, после в Флорида и в Сан Франциско и в Каролина и във всичка, навсякъде най-много в Майами най-накрая. Добре, хора. И благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Правихме много интересни неща и събрахме
сигурно около 100 диаманта. Ще видим, ще разберем в следващия епизод. Благодаря ви наистина, че гледахте това видео и къщата. Мале, брат, с 100 скин прилича на доктор Роботик от Соник, тия мустаци. Между другото, да, от първия филм. Да. И добре, приятели, ще се видим в следващото видео. Айде, чао!